Я погукай мама малко. Гукай. Ох, колко много му се смеят това дете. Я не погукай. Ау. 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 А ти ли беше това? Пак ще ни погукаш ли? Погукай ни. Ау. Още кой има ли? Аго. Има ли още? А още? Нещо друго ще ни кажеш ли? Ау. Ау. Абе теб да не ти сака. Дупето да ни каже пръц, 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 пръц. Пръц, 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 пръц. Ей, дупе. Ей, дупе. О, кояка бе, мамо. Ако ли има? Път. Дупето път да си каже. Път, път. Ау. О. Така? О, спи муза на детето. Никой не го остава да спи. Нали? Цяла вечер му викат: ставай, Даниеле, ставай. Ставай, Даниеле. Ей, Даниеле, ставай. Няма да спиш? Да. Цяла вечер го буда да става. Какво има? О, Боже, на кой му тече мляко? Корема се изсипа ли, мамо? Изсипа ли се корема? А го има ли? Ау. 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 Агу. Ау.